Поредната част от холивудската екшън продукция на Непобедимите започва да се снима у нас. Първи от звездния актьорски състав пристигна Силвестър Сталон. Всички екшън величия ще се съберат у нас най-късно до края на месеца, а освен, че е част от актьорския състав, Силвестър Сталон е и сценарист на Непобедимите 3. Холивудската звезда беше във видимо добро настроение и с удоволствие отговори на няколко журналистически въпроса. Господин Сталон, как сте? Уморели сте от полета? Не, шегувате ли се? Ставам все по-силен, когато съм в България. Харесвам хората, въздуха, харесвам виното. И прекарах в Европа последните 10 дни, така че съм готов. Кога започвате да снимате? По всяка вероятност ще стартираме на 19-ти. Тогава ще направим големите сцени с битките и всичките актьори. Този филм ще е най-добрият от поредицата. Ще ви липсва ли Брус Уилис в новия филм? Вижте, обичам Брус. Просто този път не се получи, но мисля, че Харисън Форд, Антонио Бандерас, Уесли Снайпс ще бъде доста добре.